Здравейте, мили мои! Искам да ви покажа 3 прости начина да имате здрав гръбначен стълб и да се радвате на спокойни, плавни, свободни движения. И трите начина са свързани с метода Суджок. Те са абсолютно безвредни, абсолютно природни, такива какъвто въобще е целият метод Суджок. Знаете, може би някой от вас знае, той работи с природни средства и задейства самоизцелителните сили във вас. Тоест, целта на всяка процедура или на всеки сеанс, ако искате да си го наречете, или на всяко действие с Суджок, целта е да бъдат задействани самоизцелителните сили на самия организъм. И тази цел се постига много лесно, както ще разберете и както знаят тези от вас, които са преминали през обучение по Суджок, но не само да са преминали през обучение, а също така и да практикуват и да се занимават по-редовно с него. Защо казвам по-редовно? Да се занимавате редовно с Суджок не означава, че вие сте болни или че имате някакъв здравословен проблем. Да, повечето хора стигат до Суджок именно поради тази причина, защото има нещо, което ги безпокои, има някакъв проблем, който най-често те не са решили по абсолютно никакъв друг познат им до момента начин, т.е. нищо не е успяло да помогне и тогава идва ред на Суджок. А всъщност нормално е да бъде обратното и е чудесно, когато е обратното. Първо да научиш Суджок, да знаеш как да пазиш своето здраве, да знаеш едни простички техники, едни простички неща, които да ти помагат да бъдеш винаги здрав, винаги в кондиция, винаги в най-добрата си форма. Но да оставим това, хората стигат до Суджок по различни начини, поради различни причини. Това няма абсолютно никакво значение. И по-скоро е тема или предмет на съвсем различен разговор. Сега аз искам конкретно да ви покажа как, преди това да си довърша мисълта, че не е нужно човек да бъде болен или да има проблеми с здравето, за да се занимава, както казах, с Суджок. Защото когато ти си здрав и когато ти имаш идея за себе си и си достатъчно мотивиран в себе си да искаш да бъдеш здрав и да не се, подаваш на общоприети истини, в кавички, за това как възникват болестите, как идват при теб здравословните проблеми, кое от какво се причинява и всякакви неща в този ред на мисли, когато ти знаеш, че свободата да избираш своето здраве ти е дадена по рождение, ти имаш тази свобода и си решен да избираш винаги здравето, ето тук е Суджок, тази наистина уникална система. И сега искам да ви кажа така набързичко 3 начина, чрез които можете да поддържате вашия гръбначен стълб в пълна изправност, да се радвате на свободни, леки, гъвкави движения, да се чувствате добре, независимо от това дали в момента решавате там някакъв здравословен проблем или пък не. А особено пък ако решавате някакъв проблем с вашия гръб или гръбначен стълб, тук просто Суджок е незаменим. Първо е необходимо да знаем къде се намират проекциите на гръбначния стълб по нашата ръка. В Суджок работим и по ръката, и по ходилото, но разбира се, по-удобно е да ви показвам на ръката и по-удобно е вие самите да си работите по ръцете. Нашите ръце са винаги пред нас, с нас и затова в Суджок казваме, че Бог, Създателят ни е дал здравето буквално в ръцете, там където са нашите системи на съответствие. И така, къде се намира проекцията на Суджок? Разбира се, на много места. Има много системи на съответствие, но сега ще ви покажа една от тях. Така и правим. Просто избираме една
система на съответствие и работим по нея. И сега ние ще изберем една система на съответствие, която се нарича насекомо. И там човекът е представен върху всеки пръст по един и същ начин. Аз ще ви покажа тук една картинка. Вие много лесно ще се ориентирате. Ето така. Ето така е представен човекът на всеки пръст. Тоест, горната страна на пръста, точно там се разполага гръбначния стълб, където е нокътната фаланга под нея. Съответно, първата фаланга отговаря на главата. Виждате пък, че в предната част, по-предната част на пръста се разполагат вътрешните органи, гръдна клетка, черен дроб, стомах и от двете страни на пръста се разполагат крайниците. Това го изучаваме на курса. Не съм срещала човек, който да не може лесно, бързо и просто да усвои тази система. И сега нашата цел е да въздействаме върху тази проекция. Не върху самия гръбначен стълб, а върху тази проекция, която се намира на нашия пръст. Тя обаче се намира на всички пръсти по този начин, който ви показах. Т.е. на всеки пръст имате по един гръбначен стълб. И тук, по горната част на ръчичката, и тук, и на всички, и на краката е така. И толкова много проекции на гръбначния стълб, кой където иска, там може да си работи. Това е първото нещо. Установяваме къде се намира проекцията на гръбначния стълб. Следващото нещо е да си изберем един от инструментите в Суджок. Те също са много лесни за употреба. Тук аз специално ще ви покажа как работим за здрав гръбначен стълб с едно масажорче, примерно може. Ето такова, той като валяче се нарича. Това са специални инструменти за Суджок, но вие може да използвате и подръчни, ще ви покажа как. И с това валяче, което ето така се търкаля, просто правите масаж на проекцията на гръбначния стълб. И може да изглежда много просто, но ако го направите, ще почувствате как има лека болезненост на някои места и това са именно местата, където е възможно в гръбначния стълб да има някакъв дисбаланс. Между другото, това беше първи инструмент, с който аз преди повече от 20 години се запознах, работих и когато забелязах един удивителен за мен резултат върху едно мое много близко същество, тогава насочих цялото си внимание към Суджок и започнах в дълбочина да изучавам тази система. С радост днес я преподавам на всички онези, които искат да знаят, да могат и знаят, че могат да могат. Добре, значи това е първият начин, но и може да правите този масаж по всяко време, не може да се предозирате, но да кажем, че нямате такова валяче, тогава просто използвайте един химикал, който може даже да търкаляте ето така по всички пръсти, по горната страна на ръката, там където са пръстите. Но дори и над пръстите, там където е горната част на дланта да търкаляте, там пак има проекция на гръбначния стълб, обаче в друга система на съответствие. Така че в Суджок системите на съответствие, това е интересно, те се наслагват много често една върху друга и когато вие работите и си мислите, че еди в коя си система работите, то вие работите в още няколко, без дори да го знаете, може и да го знаете, но това няма никакво значение, просто се задействат още по-мощни лечебни импулси. И така масажираме с химикал или с молив или с пръчка някаква, каквото имате под ръка, просто хващайте и масажирайте. Масажът е изключително важно средство в Суджок, но масажът на конкретната проекция. Можете и с ръка да размачквате точно тук по средната линия на всяко пръстче, от нокътя до кокълчето. Върху кокълчето се проектира опашката. От нокътя, където е шията, до кокълчето, всичко е гръбначен стълб.
Можете с ръчички хубаво да разтривате, можете да размачквате и да си представите, че докосвате с любов всеки ваш прешлен. Има система, в която човек може да проникне в самия прешлен, този, който примерно, знаеш там, направя се снимка или нещо такова, знаеш, че еди кой си прешлен, преживява някакъв дисбаланс, ти можеш да отидеш точно в него. Не нацяло в гръбначния стълб, а точно в него. Това също е възможно. Въобще с суджок всичко е възможно, ако ме питате. Често ме питат, затова даже отговарям без да ме питат. Просто всичко е възможно с суджок, стига човек да има желание и да иска да се учи.